Да се готвят. Трендафил Костов Кодокан, Динко Филин Ден София. Ненчев ЦСКА. Да излизат Трендафил Костов Кодокан, Динков и Линден София. Победител Динков и Линден София. Иванов и Линден София, Християн Боденов Кодокан, категория 55. Иванов и Линден София, Танислав. Християн Боденов Кодокан. Християн. Да се готвят Даниел Филипов ЦСКА, Георги Радне Ставен, категория 55. Победител Островска ЦСКА. Да излизат с